Исландия е на път да се превърне в първата държава в света, където заплатите на мъжете и жените да бъдат изравнени. В парламента на страната вече е внесен законопроект, който цели да бъдат изравнени заплатите на мъжете и жените. Според него, държавните и частните компании с 25 или повече служители ще трябва да представят доказателства, че мъжете и жените получават равно заплащане за равен труд. Предстоят сериозни дебати по темата и ако законопроектът бъде прият, ще влезне в сила от януари 2018 година. Законопроектът е подкрепен от дясно коалиционно правителство и опозицията. Това ще е и първият закон в света, който ще гарантира еднакво възнаграждение за различните полове. Исландия на първо място, според. Индекс на Световния економически форум от 2015 година за най-малка пропаст между половете в заплащането. Тази пропаст в страната е 17% и целта е да бъде напълно заличена.